Здравейте хора, сега ще си поговорим малко с Суарес. Аз съм Барселона 37. Суарес, колко е 2 плюс 2? 3. 4. Ах! Суарес, колко е 1 плюс 1? Обичам да говоря с затворена уста. Не, това е отговора. 2. Боли ме вета. Ах! Аз обичам да мякам. Ах, ма! Добре, Суарес. Искам да ти кажа, че ти от коя държава си? Великобританските острови. България! Не е вярно. А защо си зави? Защото ми е топло. Аз пък топло студено. Всички сме... Гледайте ли сме постави, той ще се като баня. Някой път ще направиш ли реакция на твоите клипове от твоя сладък компютър? След 2 години. Не! Повторявам! Не! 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 Добре, стига. Направи реакция! Реакция! Гледам към компютъра! Ако искаш да избягаш, просто кажи: искам да избягам. Искам да предна! Няма предиш по време на филм. Филм пък ти? Тук имаше току-що едно куче. Ти на колко години си куче? Бързо, ящи всички мишки, докато не сме умрели от кучето. Оф. Бързо. Добре. Ти от коя гора живееш? Гората, великобританските ивчета. България! Няма такава гора! По-скоро си от Страджаба. Ето там има куче! Добре, аз го казах, той не се говори с Ларес. И той ще се покаже кои сме снимали клипа. И така хора. Ларес, кажи ми, ти от коя банкова държава си? Опашка. Аз заспах. Аз съм с... От България! Защо ме удари? Аз спя! Виж котката заспа. Ти си ми ударил шамар. Ще ударя шамари! Всяко удариш шамар ще набие едно здраво. Сега да спри да мърдаш. Горкички сама, сви си ушичките! Не, пусни ме долу, пусни ме! Ако искаш да избягаш, просто кажи: иска да избяга, не. Искам реакция на клипове. Ми сега да ли правим реакция на клипове луда котка? Не, направим реакция, правим тъпо говорене с мен, защото съм тъп. Просто Какво ме удриш, бе? Просто не знам колко е 2 плюс 2, що ме удриш? Ей! Кажи просто, ако искаш да избягаш, просто ми кажи. Искам да избягам и да направим реакция след това видео! Ние нали правим реакция луда котка? Мишко ми да свършваме това видео! Шамар ли ми удари, бе? Шамар ли ми удари, бе? Искаме да свършваме клипа! Деца, как се ви хвъркна? Дали го видяхте, хора? Не! Да. Камерата нали пръдна? И си търкал главата по време на филм. Суарес, колко е 0 плюс 0? 0. Правилно, секса. Колко съм умен. Знаеш, не е лесната задача, да кажеш, че си най-умния. Най-глупавата котка. Аз като куче, но ми даха една мръсна, дращена котка. Искаха да хубаво куче, което ти пуска, когато сме изискано като... Какво да кажа? Абонирайте се на моя канал и
Дайте лайкове и сега ще ви кажа нещо с Суарес. Суарес. Още малко ще дойде другата година. И ти какво ще кажеш на феновете, когато свършим клипа? Ами искам първо пауза, само за малко, може ли? Искаш папер за да слушаш. Искам пауза. Пауза, пускам пауза.